разбрах, че всъщност този Аполон-Али е гаджето й. Обаче така и не можах да разбера тя откъде въобще е разбрала, че аз го харесвам. Аз буквално на абсолютно никого не бях споделяла, че имам някакъв кръш на него. Нито аз сама бях предприемала някакви стъпки спрямо него. Буквално единствено той предприемаше някакви неща към мен. Единствено човек, от който може тя да е разбрала за моето съществуване въобще, е той самия. Не знам, кажете вие какви предположения имате, дали той е казал нещо, тя да решила за това да идва да ме тормози. Другото, което ми беше много странно, е защо това момиче се чувстваше застрашено от моята 11 годишна особа. Тя си беше 11 клас. Той беше 12, тя 11. Сякаш ще тръгна да й крада мъжа. Положение, че мене ме е страх даже да ме целуне по бузата. Даже не знаех, че е мъж. Но сега като голям човек вече по-скоро си мисля, че този нещо не е бил в ред. Да